какво има в несесера ми за мостри? Много видеа съм гледала, но не съм виждала такова, в което някой да казва какви мостри има в несесера си. Самия ми несесер е такъв, който дойде с мостри, тъй като бях поръчала два продукта на Lancaster, които много исках да имам. И те ми от Notino всъщност ми изпратиха това мъничко несесерче, вътре с 4 мострички да тествам. И аз съответно започнах да трупам вътре още мостри, които някой ми е подарил или са ми изпратили от аптечната мрежа. Сега ви показвам какво имам вътре. Ето ги мострите, имах повече, но някои от тях ги изразходих, тъй като много ми харесваха, и накрая на видеото ще ви покажа един продукт, всъщност една мостричка, от която съм впечатлена и възнамерявам да си купя и големия продукт, всъщност голямата опаковка от продукта. Започвам всъщност ето тези 4 мостри, с които дойде несесера. Това е от тяхната серия 365 Skin Repair. Чувстват се супер луксозно на кожата, имат много хубав аромат и трите вида. Всъщност това е серум, очен серум и нощен крем, но моята кожа е много странна и не хареса тези продукти. И всъщност аз си поръчах ето големия продукт, но те са ми пратили и мостричка и първо почнах него да използвам. Много добър продукт и не съжалявам, че имам и голямата версия. Друга мостричка, това е на Avon, новия им парфюм от серията Faraway, това е Beyond the Moon, на мен не ми харесва, има някаква нотка, която ме дразни, и добре, че се здобих с тази малка мостра и не инвестирах в големия парфюм, защото няма да си го купя. Тук на Vichy два продукта, които никога не съм ползвала и нямам търпение да видя дали ще ми повлияят добре на кожата. От Althea Organics имам тези два техни продукта. Аз на Althea съм ползвала само есенциалните масла и флоралните води. Никога не съм ползвала техните кремове. И тук също ми е интересно да видя как ще ми повлия тази натурална и мисля, че е биокозметика на моето лице. И тук съответно имам мостри пак на Vichy, на Dior и на Lerac. И така, трупам си мостри в този несесер. Сега ще ви покажа една мостра, която почти изразходих, но съм доста впечатлена от нея. Ето това е. Имах две мострички на Skin Coat, така ли се изговаря. Това е Digital Detox крема, който вътре има с фактор 15 слънцезащитен. И наистина много съм впечатлена. Никога не съм ползвала Skin Coat, но този крем прави кожата прекрасна. Даже първоначално не бях видяла, че едневен има слънцезащитен фактор. Сложих си го през нощта и на сутринта се събудих с много хубава кожа. Първата мостра я използвах като нощен крем. Знам, че е грешка. Втората мостра я слагам под грима ми и грима ми изглежда супер гладък, прекрасен, не лъщи. Много впечатляващ крем. И 60 лева ще ги прежаря, тъй като изключително много ми хареса. Това от мен и от моите мостри. Bye-bye.